И какво става, хора? Здравейте в новото видео. Ще ходим към фитнеса. Изпробвам камерата. Направо много е странно чувството. И да, като цяло днеска ще клякам. Ще има тежки клекове. Ако се получа, защото съм на 5 часа сън и не знам какво ще става, що ще става. Ама каквото такова. И така, нека ще отида сега към фитнеса. Ще ударя едно монстърче набързо. И след това се включвам от там. До после. Абе, не видео, бе. Ало сега да се чуки един... Така, са повторите малко. Ага. Един и друг. Ама сега ги викат. Даже физики си усилия, така и добре не искам. Дали ги пресъс видие за пестинчите? Те просто... Това не се спазна. И не мога като стоиш и задъж... Така, хора, сложих 117 кг лоста. Направо се едно се щупа, не знам какво ще стане. Чува се какво да правя. И така, хора, сега си оказал влияние. Служих 114 кг. Звездици. Понеже 139 кг си натежаха. Нямаш как. Е, това е хигиена. И хора, току-що излизам от фитнеса. Приключихме за днеска. И искам да си направя експеримент колко добре ще се чува с този микрофон. Ето го с VR-а. И хора, така, надявам се, съм събрал достатъчно кадри да
имам за едно видео. Тренировката мина що горе добре. Какво друго мога да кажа? Друго мога да кажа, че сега на чака път ще ходя към София. Ще ми звъни. Ще ходя към София и трябва да ям, да се оправям. И така. Като цяло не беше много окей, така как не си се наспал, ама ще ми е за урок. И така, ще видя дали ще се включа по някое време. Отново. И така, айде. Между другото, забравих да ви покажа. Взех си тук един статив и една чантичка за камерата, да си има. И така. Сега ще ходя да хапвам. И може всъщност да ви снимам какво ще ям. Ще видя. И мисля да приключвам. Така че, до после. Ето това ще хапвам, хора, след тренировка. Като имаше и други неща, които прилапах преди да си изготвя това, ама цъклото почти го изядох. Но ще има друго клипче, което ще ми е с Full Day of Eating. И там ще видите всичките ми хранения. Така че, да, това ще бъде за днешното видео. Беше супер експериментално, само за да пробвам камерата. Очаквайте много нови такива видеа за напред. И се виждаме в следващото такова. Чао от мен и до скоро!